И ето хора, това е кормилото, не забелязвайте малко е раздясал, защото то вече колелото ми е старо, аз го правих, защото беше щупено. И да, спирачките работят, ето, амортисьорите също влизат, показва и оператора. Казвам. Опа, извинявам се хора. Влизат амортисьорите, тук малко не виждайте. Няма стъпенка, спирачки от дискове. Общо, сега ще ви кажа, има до 7 скорост и тук 3 вернеца, общо 10. Да, и сега, тук не виждате, тук си го боя с деца, защото моя приятел има същото колело и да не си го бъркаме в училището, когато ги носи. Така, и хора, сега ще видите как го кара. Сега е на 7. Там показва 6, защото не го прави. Отегляме. Тук се пресключва. Ето хора. Това колелото използвам, когато с моите приятели и оператора сега. Да кажа ли ме? Да. Асен, най-добрият ми приятел. И използваме, когато караме тук в ливадите. Сега хора ще ви покажа един моя дрифт в ливадата. На първи път го правя. И сега да покажем. Тя оператора искам тук да стои, ще да зумва. Зумвам. Аре, идвай! Не става тук аз. Няма това ще да ти кажа. Разбихте колелото. Лайкнете. За още такива видеа. Така, тя ще дава на оператора да го пробва. Аз? Да. Неща. Абе дай сега тук. Ето го оператора. Взимай си шапката. Без това Моята. Дали знаеш спирачка? Да, ето хора да видите къде сме. Има ветрец, всичко е под. Да. Вижте хора. Внимай да не го разбиеш. Ето го хора. Това му е първия път, където кара. Той се караше много пъти, ама не на ливадата. Тук му е за първи път. Теле, виж в дупките как друса. И много кръцика. Хора, тук пуснах кръв. Какво направи, бе? Кръв. Нищо. Така, хора, си отиваме да подпреме там в едно дърво колелото. Там не виждате това колелото е на оператора. Да. И нека да преминем към следващата част. Ето хора, сега Асен. Малко сменяваме ролите, той само малко ще оператора. Да, защото... Трябва да отидем от тех да ми покаже едно нещо. Да, сега хора ще е там. Там е пътя. Ете само да увелича камерата. Там е пътя, отиваме оттам. Завиваме. Там има една бяла къща. Она и там е нашата. Там зад това дърво. Добре, зад това дърво е нашата къща. Ние отиваме там. Хора, когато там отиваме, аз ще се включа и ще ви покажа за задна гума как кантара и как правят дрифтове. И така, няма да караме, защото има много кучета и има много дупки, да не изпусна камерата да се щупи. После няма да имам канал. Ще загубя около 500 абоната. Близо. 500. Почти, аз я имам 478. Да. Последно съм. Леко на видео. Покажи с камерата. Хора, намерихме дубайски шоколад. Само, че няма зелено. Да. Да, за смухи. Просто тук има коне, много хора слагат Да. конете, има и Крави, кучета. Да. Хора, сега там излизаме на пътя. Една дупка е там. Дупката. Тук пак има дубайски шоколад. Просто гледай да не ги настъпиш, моля. Защото Да сме дупка.
Брат, да не ги натъпвам, че тук днеска съм се приготвил за видеото. Да. Хора, сега когато излизаме на пътя ще се включим. Да, айде. Чао. Хора, пристигнахме. Тук сме. Ой, спирачка, че тук има кола. Да не скуча видеото. Тук сме пред нашата кола. И когато почваме предниците и дрифтовете, ще се включим. Хора, аз сега тук седа и го чакам да дойде, защото го изпратиха некъде, не знам къде. И го чакам. Ще пусна видеото пак, когато дойде. Айде. И хора, сега ще ви покажа с биокса как прави предници, кантари, после накрая ще ви покажа дрифт. А се не, отивай там, оператора е в джелата кола и ме снима. Айде. Пазите, хора. Дейм! Чак шапката ми. Ега ти предницата. Хора, видяхте ли? Ти стой така, не говори и не ще направи, дръж ми пак шапката. Време е за дрифт. Или път, не знам. Още една предница ще правя. Добре, аре по-голяма, само гледай. Опа. Само гледай да не паднеш. Брат. Ай, Първи път ми да правя така предница. по-голяма. Чакай. Ей. Така. Бавно. Айде бе. Да, Или ти мене ще му тръпеш. Аре, стига вече. Дадохме ти 3 опити. Сега, какво правиш? Какво Сега? правим, де? Отиваме там горе да правят дрифтове. Добре, сега ще пуснем пак, когато стигнем. Да. И хора, тук ще правя сега дрифтовете за биокса. Тук не вижте, нямам грайсери, защото много дрифтове прави това чудо. И сега само да мине колата. Ти не спирай видеото. Да, бе, няма да спи. Аз ще говоря. И хора, искам да се абонирате за канала, да лайкнете, да напишете в коментар следващия път какво видео да снимам. Очаквайте понеделник. Ако стигнем до понеделник, хора, или утре, как да го кажа сега? По-точно утре да стигнем 500 абоната и понеделник ще правя парти. Ще взема около 10 евро и ще купим много неща. Сега с оператора ми ще викнем и още деца и ще го организираме. Сега нека да започнем дрифтовете. Айде. Дейм. Тук. Да. Яре, още един. Пуш! Леле. Така, хора. И сега за последното нещо и какво ще? Чао! Абонирайте се за канала, лайкнете видеото. Пишете в коментарите и Кой до искате? понеделник очаквайте партито. Чао. Чао!